Здравейте! Намираме се на летище София, където със специален полет от Австралия идва новият грипен щам Дарвин. И ние сме тук, за да предаваме ексклузивно само за вас. Ето го! Идва! Здравейте, за мен е чест и привилегия да гостувам в тази прекрасна страна и се надявам краткият ми престой да бъде ползотворен и да се срещна с максимално много хора. Вашето гостоприемство е пословично. Българи, гостоприемници мои, аз обявявам гладна стачка. Тук никой не се подава на моето влияние, аз как да си върша работата? И аз деца храня и къща изплащам, не мога да разбера какво става. Тук ми се говори за някакви бактериални щамове с антивирусни свойства, ма то не може така да се работи. Ето за това говоря. Съдържа 5 специално подбрани бактериални щама с антивирусни свойства. Ма това не е ли незаконно? И с добавен витамин D, който допринася за нормалната функция на защитните сили при възрастни деца. Така, ми то вземете ми цялата работа накрая. Може да се приема профилактично през целия есенно-зимен сезон. А аз какво да правя? Ми освен да си тръгвам. И не съдържа животински протеини, глутен и лактоза, подходящ при лица с алергия към мляко. А не. Аз тук повече няма да стоя. То се усеща, когато си нежелан. Уважаеми зрители, присъствахте на една изключителна вирусна драма. Господин Дарвин ни напусна, а нас ни остави на Omnibiotic Pro V5. Ние в редакцията имаме 3 опаковки за подарък и по едно одеяло към тях и ще ги дадем на 3 от вас, които ни върнат дните детски, когато нашите майки и баби ни лекуваха с масажи и втривки с продукти, намерени в хладилника. Разкажете ни ваш спомен от тези времена, с какво ви лекуваха вас. Очевидно днес е много по-лесно просто да не се разболееш. Успех и бъдете здрави! Да, дръж си са. Хоп, айде пак. Уважаеми. Макнете! Човек да се не може да се изяви.